И сега, когато стигнем това с 80%, малко каренци, казах малко, черно пиперче, какво казах? Бъркаме енергично, така. Добре е да се сложи малко хубаво бяло вино, но той като нямаме, не слагаме. А сега списъкът нужда да се продукти. 200 грама гъби. Така. 50 до 70 грама топено сирени изопти. Черно пиперче, кари и да не забравяме най-важното. Сол, колкото поеме. Това беше днешната ни рецепта. Наречена и така също озаглавена любимото мезе на Ванко. Или гъбките на Ванко.